Здравейте! Неделя е, а както ви е учила баба ви, е време за брънч. Сега ще ви покажа един малко по-различен от класическия брънч. Елате с мен! Обичам и класическия брънч с авокадо тост, но има и такива недели, които ти се хапваш, кембе, боб, а имам едно любимо заведение, което постоянно си търсиме някаква причина да отидеме до него, а именно Соте. Посещавам го от над 20 години и мога да кажа, че това е моя фаворит. С годините само се подобрява. Едно от любимите ми неща, които почти винаги ям, е тавче в графче. И също така любимото ми, което никога не го изпускам, е именно специалитета на заведение. Като аз предпочитам с пилешкото месо. Каквото ишкембе да си хапна, винаги идва време за модерните десерти. Торталин тук наистина е превъзходна. Сервират я с топка сладолет солен карамел. Бисквитена торта, която не е моята, защото има стафиди в нея. Кюнефе. Леле хора, яла съм много пъти в Турция. Това кюнефе наистина е много добре. Също така шоколадова торта соте. Интериора на заведението уютен и в типично български стил. А вие посещавали ли сте заведението и ми е интересно, доволни ли сте и кое е вашето любимо ястие?